Студеното време не създава проблеми за животните в зоопарка в Стара Загора. Всичко необходимо за животните е осигурено. Всеки ден те получават необходимото количество храна и вода, създадена и нужната организация за специално отопление за онези, които са по-тополюбиви. Едновременно с предоставянето на храна в тези екстремни условия, значи ние пробиваме път до всяко клетъчно съоръжение. Водата се размразява, ежедневно се налива, макар че след 15 до 30 минути отново замръзва. И това се прави два пъти в денонощието, толкова колкото е необходимо за животните да консумират вода, макар че в студеното консумират по-малко, но не можем да ги лишим от това нещо. Доктор Михайлов обясни още, че в студените дни животните горят повече калории и затова им се осигурява ежедневно повече храна. Старозагорският зоопарк е едно от любимите места на старозагорци. Той е създаден през 1956 година. За жителите днес е както място за разходка, така и за възпитание и забавление на децата. Затова всички служители приемат работата си при сърце. Правят го от любов към животните и към хората.